Не наследяваме земята от предците си, вземаме я назаем от децата си. Така започна нещо, което е толкова близо до сърцата ни. Нашият проект Еко Подкастс. Ние всички имаме своята роля при грижата и опазването на природата, но също и при съхраняването и за бъдещите поколения. Отговорността да действаме още днес, без да губим време, за едно по-добро утре е именно наша. С проекта Еко Подкастс Английската езикова гимназия Гео Милев става първото училище в Бургас, координатор на проекта за създаване на интелектуални продукти, платформа Еко Подкастс, ресурсен хъб и дигитална библиотека, за да усилят екологичните гласове чрез силата на подкаста. Защо чрез подкаст? Участието на Английска езикова гимназия в проекта смятам е не просто предизвикателство, както много модерно да се използва тази дума, а едно вдъхновение за целия екип. Ние сме координатори и това е един консорциум от институции, образователни и необразователни, които работят за модерното образование. От много години ние вървим в тази посока, защото получихме едно голямо богатство, наследството на нашите колеги, на създателите на тази гимназия, и ние имаме хубавата мисия да продължим това наследство и да го направим още по-голямо. Но за целта трябва да се съобразим с промените, с настройките, както се казва, на младото поколение, за да бъдем съзвучни с техните възможности, желания и съвсем нови изисквания към образоващите ги, било то учители, ментори, наставници. Ние трябва да се съобразим с тези нужди. Тоест, ние сме тези, които трябва да направим образованието модерно. Това е проект, който дава възможност чрез модерни методи, които доставят удоволствие на децата, учениците, дават също възможност за един добър диалог, защото ние тук вярваме, че успеха може да бъде постигнат само и единствено, ако трите страни в образованието, учител, ученик и родител, работят заедно и гледат в една посока. Приех да участвам в новият метод за записване на Еко Подкаст, тъй като смятам, че това е една от доста перспективна възможност за учениците да се развиват, да се запознаят повече с екологичните проблеми в глобален мащаб, тъй като всъщност по-голяма част от нещата учениците имат информация, хората имат информация за екологичните проблеми, но сякаш никой не приема действия. Една от целите на Еко Подкаста е всъщност точно това, учениците пряко да видят именно с какво те могат да подпомогнат за справянето с екологичните проблеми. Другата също така важна за цел на Еко Подкаста е всъщност да се обогатят техните социални умения, да се създават нови контакти и да се постигне максимално развитие не само в областта на биологията и химията, но и в живота като цяло. Процесът за снимане на подкаст е лично доста забавен за мен. Научих доста нови неща относно моите теми, свързани с образованието, с водните обитатели, водата като цяло. Всичко това е свързано с Еко Подкаста. Процесът на намиране на информация, както и самото заснемане, може да е с някакви трудности, но когато елиминираме тези трудности, всъщност един вид получаваме по-забавно преживяване, усъвършенстваме се и придобиваме много нови знания за света, който ни заобикаля, което пък е от доста голяма важност за нас. Например, главните интереси на хората са видеоигри, сериали дори и книги.
ако съчетаем тези интереси с образованието, можем да получим по-интерактивна образователна система и също така по-разнообразна образователна система, което според мен ще накара учениците да заобичат до някаква степен образованието и да се мотивират. Посланието, което отдавам към публиката, е да запазим природата, да запазим чара, който тази природа сега има и да не го променяме за нищо на този свят. Тоест, без изкуствени промени. Тоест, да помагаме на природата, вместо да я унищожаваме все повече и повече. Подкаста, за който аз говорих, беше за това как да е огромен проблем в днешно време, глобален проблем, замърсяването с пластмасата и как всъщност много компании, като големи корпорации, не обръщат внимание на това как трябва да го вземат по-насериозно като проблем, защото наистина има, освен че когато тази пластмаса бива рециклирана, през повечето време тя се изгаря. Когато тя се изгаря, емисиите вредните, които се отделят, развалят озоновия слой. Научих много нови неща по време на правенето на подкаста ми, по време на търсенето на информацията, защото аз в принцип дебатирам и това е една от главните теми, които засягаме през повечето време. Като иновативен начин за обучаване на ученици и научаване на нова информация, много ми харесва като идея, защото всъщност, освен че ми помага да науча нови неща, нови факти и така нататък, помага с един от главните проблеми на 21 век в поколението, че много трудно се съсредоточаваме върху нещо. Това е огромен проблем в днешно време и ми помогна всъщност да седна за 2 часа да прочета информация за нещо, да я напиша, пренапиша и преразкажа, което много ми хареса и със сигурност бих повторила. Hello and welcome to the Environmental Podcast. Here we talk about all things environmental, like how without bees, we will die. Today we will be focusing on wildlife and its involvement in the environment in the newly introduced Willow Project. I'm Becky and with me are my co-hosts Lori and Ellie. Let's jump into it. Hello and welcome back to the Eco Podcast, where we talk about the Earth, its problems and how we can solve them. Last week we talked about air pollution and how dangerous it is to our planet. That's right. Air pollution is one of the biggest threats to life on Earth, and we should all do our best to prevent it. But what about those other forms of pollution? Today, we're going to focus on water pollution. Hello everyone, my name is Denislava and my partner's name is Melis. Today we're going to talk about one of the biggest issues on our planet, the land pollution. Land pollution refers to the destruction of the Earth's surface that occurs as a result of building constructions. The construction isn't the only way to pollute the land. There are also legacy pollution, illegal dumping and littering. Подкастите позволяват на учениците да споделят работата си, засягаща различни екологични проблеми с потенциално глобална аудитория, разширявайки въздействието си извън класната стая. Този глобален обхват вдъхновява сътрудничество, диалог и привлича повече съмишленици за каузата за опазване на природата и околната среда. Разпространяването на посланието, въздействието и вдъхновението са едни от най-важните стъпки, които следваме. С всеки епизод на Еко-подкаст нашите ученици се стремят да запалят искра в сърцата на слушателите, вдъхновявайки ги да предприемат действия и да променят света около себе си. Толкова обикновени неща, като спирането на осветлението, рециклирането, засаждането на дървета, имат значение и са огромен принос и всяка малка стъпка води към едно по-добро бъдеще за нашите деца. Знаете ли, че всяка година милиони тонове пластмасови отпадъци се озовават в нашето море, застрашавайки морския живот и замърсявайки нашата планета? Това е криза, която не можем да пренебрегнем.
А знаете ли, че ученици от английската езикова гимназия Гео Милев в Бургас всяка година участват в доброволчески инициативи за почистване на плажовете? Две са основните причини да приема с голям ентусиазъм да участвам в проекта Екоподкаст. Първата причина, разбира се, е екологията. Една необходимост от създаване на навици при учениците за формиране на природосъобразен начин на живот, които те после принасят и от дома. Втората причина обаче са подкастите. В нашето съвремие все по-трудно става да мотивираме съвременните подрастващи да участват активно и ефективно в учебния процес. При използването на подкасти по време на обучението, особено в часовете по английски език, те по един динамичен и ефективен начин възприемат учебния материал. Подкастите също така развиват и техните комуникативни умения. Чисто езиково се налага да говорят на английски език. На тема, която тук е интересен момента, те сами са подбрали. Също така имат възможност да избират музиката, която да добавят към своя подкаст, което по един персонализиран подход всъщност работят и уникален, чувстват се различни и имат право на избор. Другото нещо е, че те не са просто пасивни получатели на знания. Тук те създават знания, което по някакъв начин още повече ги мотивира. През миналата година бях в екипа преподаватели, които посетиха Италия във връзка с този проект Екоподкаст, къде намира приложение в моята работа тази платформа с ресурси, образователни материали за насърчаване на екологичната ангажираност на учениците. Лично аз използвам екоподкастът в моментите, в които се налага да упражняваме медийните жанрови, по-конкретно интервюто. Работила съм с учениците листи с въпроси, свързани с екологични теми, след което те на практика осъществяват интервю по тези въпроси, като естествено аз съблюдавам да спазват изискванията за съдържателно, структурно, композиционно, езиково оформяне на интервюто като медиен жанр. Същевременно в обучението по литература, когато работим с литературни произведения, в които се интерпретират екологични въпроси или пък се разглежда връзката човек-природа, тогава използвам възможността да насърча учениците по-задълбочено да разбират необходимостта от грижа за опазване на околната среда. Тогава съм изготвила съм работни листи с въпроси, свързани пак с екологични теми, но вече интерпретирани в контекста на литературното произведение, което изучаваме. Моята тема беше свързана с индустрията и инфраструктурата и как всъщност това замърсява нашата околна среда. По време на подготовката аз седнах също, разтърсих се, намерих доста изключителна информация относно тази тема, тъй като всъщност тя е наистина глобална тема и тя засяга всяка индустрия на всяка една страна. И това, което разбрах относно самата тема е, че за жалост все още изключително много фабрики и много голяма част от индустрията като цяло на света продължава да замърсява нашата природа, да използва изчерпаеми ресурси, които водят до замърсяване и на водата, и на почвата, и като цяло нашия околен свят. Много малко всъщност успяват да заменят тази енергия с чиста зелена енергия. Като самият подкаст за метод на обучение смятам, че е изключително добър, защото ни подпомага да развиваме умения, които нямаме възможността да развиваме в час, като подбор на информация, подготовка, проучване и търсене на самата информация, също така синтезиране и подробен анализ за подготовката на една сентенция, която след това трябва да бъде изказана пред микрофон. Също така това да говорим пред микрофон малко или много разчупва един лед, в който се съдържа в младите, и това ни подпомага
да се отпуснем и да направим нещо ново, да излезем от зоната си на комфорт. На нас ни беше дадено задание от нашата миналогодишна учителка по английски език Кейджа Кин, тя е американка. Имахме задачата да направим подкаст за различните видове замърсявания около света. Аз бях за въздуха, тя беше за водата. Самата дейност беше много интересна и забавна, защото не само научихме много неща, но имахме възможността да преработим тази информация на разбирателен език за останалите ни съученици, понеже всекидневието е много динамично и нямаме време да седнем да прочетем нормално. Затова подкастите са много лесен начин да се образоваме и да направим нещо интересно с нещо друго. То е като слушането на музика. Може да правим задължения вкъщи, чистене и така нататък. И слагаме слушалките и слушаме. Това е много лесен начин за нас да се изкажем и да комуникираме проблеми, истории и така нататък. В същото време е много забавно. Създаваме нови спомени, създаваме приятели, научаваме се как да говорим, тъй като заданието беше на английски. Трябва да се пробваме колкото се може да помогнем на тази земя, защото е единствената, на която може да живеем в момента. Нямаме други опции, нямаме къде да отидем за подслон. Това е единственото място, в което може да се чувстваме вкъщи. Така да се каже. По-добре в момента да спрем каквито и да е беди, отколкото да чакаме последния момент да направим нещо и нищо да не стане. Аз ще използвам заключителната фраза на нашия подкаст. Земята ни обича, хайде да я обичаме обратно. Hello and welcome to the Eco Podcast. I am Laura. And I'm Didi. And in this podcast, we will be talking about our Earth, its problems, and how we can solve them. Today's topic is something we have seen everywhere around the world. Pollution. Do you know that 100 million marine animals die each year because of pollution in our oceans? More than 1 billion people don't have access to clean drinking water, and 11% of human deaths are caused by air pollution. Before we can try to solve this problem, we have to understand what is it and where it comes from. So, what is it? What exactly is pollution? Hello, we are Christiana and Eva from 8A. Welcome to the Eco Podcast. In this podcast, we will talk about our Earth, its problems, and how we can solve them, or more specifically, for the solar energy. Did you know that solar energy is the fastest and most popular form of new electricity generation, and that is the most abundant energy resource on Earth? 173,000 terawatts of solar energy strikes the Earth continuously. That's more than 10,000 times the world's total energy use. От самото начало на нашия проект, целият екип на Eco Podcasts работи усилено за повишаване на екологичното съзнание и дълбоко вярваме, че нашата работа и работата на нашите ученици ще се отплати. Присъединете се към нас в това невероятно пътешествие с Eco Podcasts, където всеки глас има значение и всеки слушател се превръща в сила за положителна промяна. Нека заедно направим света по-зелено, по-чисто и по-устойчиво място за всички. Този филм улавя същността на проекта Eco Podcasts, демонстрирайки страстта, креативността и отдадеността на учениците за повишаване на екологичното съзнание чрез подкасти. Той подчертава силата на разказването на истории, въздействието на екологичните инициативи и колективните усилия, необходими за да променим нашия свят. Проектът, по който работим, Eco Podcast, е едно предизвикателство за нашата гимназия. За първи път нашите деца ще се срещнат с създаването на подкасти. Това при тях е една нова форма за изразяване, за повишаване на тяхната осъзнатост за
опазване на околната среда. Живеем в динамични времена с бързото развитие на технологиите, което неминуемо има своя отпечатък върху природната среда, върху природата. И съответно учениците от нашата гимназия, като едни съвестни граждани на Бургас, с удоволствие се включват в един нестандартен начин да изразяват своите идеи, мнения и мисли за опазване на екологията, още повече, че живеем в един град, в който имаме прекрасна природа, но и нефтозавод, който допринася до някъде за замърсяването на околната среда, тъй като, отново повтарям, съвестни граждани се стараят да положат максимално усилие, за да живеят в една безопасна, нормална, здравословна околна среда. Това, което те възприемат при записването на подкастите, до някъде го приемат от една страна като предизвикателство, от друга страна като игра. Чрез играта те да научат и да натрупат нови знания. Един по един до някъде записването на подкастите е едва ли не като мода и се предава от клас на клас, от деца на деца, защото когато записват тези моменти, те се разпределят на групи от начало по желание, други желаят да се включат към тези групи, да допринесат с нещо и така подсъзнателно те създават невероятни продукти в насока опазването на околната среда. Аз имах да говоря за темата за отпадъците и по-точно за тяхното изхвърляне, какво става след като се изхвърлят и така нататък. Това беше един много интересен начин всъщност да научим малко повече за околната среда и да се позамислим за това какво става след като изхвърлим дори най-малкият буклук, най-малкият отпадък. Какво става в околната среда. И смея да твърдя, че това беше едно от най-интересните неща, които съм правила миналата година като проект. Този подкаст успя да помогне на нашите ученици да се замислят как техните действия всъщност се отразяват на околната среда и на околността, на нашата планета Земя. С този проект всъщност ние самите, включително и аз, осъзнахме колко силно въздействие имаме върху околната среда и как трябва да се замисляме преди да правим някакви действия, особено с изхвърлянето на отпадъци, понеже, както казах, това беше моята тема и беше шокиращо доколко неща можеше доколко опасни неща можеше да се доведе само от най-малкия отпадък. Така че с този проект не само беше един много интересен и забавен начин да научиш нещо, но и със сигурност ни накара да се позамислим малко за начина ни на живот и за какво правим и да се позамислим малко за в бъдеще, в дълъг план, как да се държим и какво да правим за околната ни среда. След като направих този подкаст, много повече се замислих какво аз правя, че допринасям към това глобално затопляне. И всичко това страдание, което има поради това и как аз мога по някакъв начин да го променя. И мисля, че най-добрият начин това да се постигне е по-скоро да се насочим към тези по-авторитетните фигури, нашите президенти, кметове, защото те повече влияние имат и те могат да направят по-истинска промяна. Защото много е хубаво просто да кажем да, всички ще се променим така, ама не всички искат да се променят. Ако някой с повече авторитет, повече сила, го каже и с това влияние, той може да накара хората да искат да се променят. За мен природата е нещо, което е много важно и трябва да го пазим като хора. И нашето неуважение към нея, как замърсяваме и въздуха и водата и това, трябва повече да мислим за това, което ние правим, да не замърсяваме, да спрем да горим въглища и газове, че да изкараме енергията си и просто да мислим малко повече за планетата ни, вместо да мислим само за себе си. Hello there. Today, I'm going to talk about global warming, what it is, what causes it, and what it means for our future. Some people say it's not real or not important, but let's clear up those misunderstandings. First,
global warming is real. It happens when the Earth gets warmer because of things people do, like burning fossil fuels and cutting down trees. These actions release gases into the air that trap heat, making the Earth warmer. This extra heat is causing big changes to our climate. Hi, and welcome to the Eco Podcast. I'm Emma, and these are my friends Daria and Lori. Today we are talking about how to save the environment, but mainly about how to save it. Everyone knows that our planet is in danger, but no one really knows how to save it. The key is environmental sustainability. What is it? Hello everybody, I'm Emilia. Welcome to the Eco Podcast about the problems on our planet. Today I'm going to talk about waste disposal. More specifically about what is waste disposal and what are the consequences of it and some solutions about it. Hope you guys are seated comfortably and ready to listen and learn some new facts that you might have not known. Enjoy! Целият екип на проект Еко Подкаст от България, Гърция, Малта, Австрия, Италия и Португалия и от името на всички наши ученици ви молим да предадете нататък